Надявам се да се виждам, извинявайте за началото. Какво става, хора? Аз съм Дике и днес правя Ice Challenge, само да си напълня кофта и идвай. Ако се чуете защо съм мокър, направих го отделе също, но не се получи. Хората, които ще предизвикам са Dark Revolution. После ще казвам направо действам. Хората, които предизвиквам са Dark Revolution 8. Линковете ще има в описанието и ще има аватарите, ще излизат. Значи, първият е Dark Revolution 8, втория Павел Gaming BG, третият Доктора и четвъртият Гопето, които снимат за мен, тъй че имате 24 часа да го изпълните. До скоро!